Да, споменахме и преди малко в разговора вота в чужбина. Нека да видим как изглеждаше гласуването на нашите сънародници там. В стълбчета след изборите. Отново внимание към резултатите от чужбина. Знаем, че ДПС е победител с 35% дял от гласовете на нашите сънародници извън страната. 20,5% продължаваме промяната. Възраждане отхапва 13,5% от гласувалите навън. Демократична България 9,6. Виждате, че ГЕРБ са с 8,9. Има такъв народ 4,5, а БСП 2,1%. Така, по този начин са гласували нашите сънародници. Тук ги има вече и по друг начин структурирани, но са същите данни. Ами към Турция да погледнем тогава, щом видяхме това високо стълбче на Карадая. Да, гласуването там, най-високия вот в чужбина идва от там. Не мина никак без проблеми и този път гласуването в Турция през вчерашния ден. Михаела Карабелова е в Чорлу, така че Миша към теб. Добро утро. Все още нямаме точни резултати за това колко хора специално са гласували в Чорлу и в Турция, но очакванията са общите гласове от Турция да са почти 100 000. За разлика от предишни избори, вчерашният ден в Чорлу премина доста по-различно. Нямаше ги опашките от хора, които бяхме свикнали да виждаме през предишните години, но може би това се дължеше на факта, че имаше и доста повече избирателни секции. Иначе това, което направи впечатление, е, че почти половината от гласоподавателите, които дойдоха вчера до секциите, избраха да дадат своя глас чрез декларации. Те се попълваха дори в отделно помещение, такова беше отделено и обособено само за декларации, в което имаше почти 20 доброволеца пък, които оказваха помощ с писането. Направи впечатление и това, че и този път немалка част от гласоподавателите изпитваха известни затруднения да упражнят вота си с машина. На някой дори му отнемаше повече от 3-4 минути, за да гласуват. Рекорден брой наблюдатели имаше на тези избори в Турция. Именно те станаха повод за няколко скандала вчера в секцията, в която ние се намирахме. Бяха подадени и доста сигнали за нарушения. Сред тях, че членове на комисии помагат на гласоподавателите, докато правят своя избор. Както и, че в определени секции се говори на турски език. Но цялата картина от вчерашният изборен ден тук в Чорлу обобщаваме с оператора Сафуан Алкюрди. Изборният ден в градът с над 60 000 български изселници започна с скандал. Човека не разбира български, разбираш ли? Тук като не разбира български, защо гласува? Че гласува, има право да гласува. Той има право да гласува. Той има право да гласува. Моля, има право да гласува. Нека да гласува. Ще гласува. А вие да му знаете. Аз имам право да му помогна. Не е вярно, няма. Какво е не е вярно? И приключи се скандал заради снимане с телефон в секцията. Влезнаха медиите, вие виждате какво се случва. Дават се указания, жената казва, че не знае български, дават и се указания да гледат таблица, председателя на комисията с нея показва. Наред с острите реплики, денят на вота в Чорлу беше белязан и от сигнали за нарушения. Най-честите за говорене на турски в секциите и помощ от страна на членовете на комисиите по време на гласуване. Случва се това, че хората, които гласуват, това са български избиратели, срещат затруднения. Очевидно не са си свършили работата тези, които трябва за да ги образоват, как се гласува с машини. Бави се процеса, блокират машините. Това обаче не попречи на всички желаещи да стигнат до урните. Някои с нетърпение чакаха реда си още преди да отворят секциите. И с очаквания от бъдещите 240. Ми гласуват за хубавата партия. Не за коя партия? За какво? За бъдещето на България. Какво трябва да се промени в България според вас? Ами изглежда някои работи ние не знаем, обаче биваш, ще се оправим. Да се промени в Република България? България знаете какво да се промени, да се оправи с пенсията, годините. Най-не е удобно. Аз вече 14 години, 6 месеца има, тя до година излизам пенсия, как ще стане тази работа, не я знам. Пенсионерите много малко заплата дават. С него не може да правим нищо. Други бяха по-лаконични в желанията си. Те гласувате ли?
Да, да. Ще гласува. Кой? Вие? Вие да, тя ще гласува. А за какво ще гласувате? Thank you. Гласувахте ли, господин? Да. За какво? Ми за ДСП. А не за кой? За какво? Ами, как да ви кажа? За по-добър живот. За по-добро изменение на нещата, за подобряване на нещата. Кое е най-важното? Подобряване на живота. Моля? За подобряване на живота. Да е по... Да има хубави неща. За по-добро. За по-добро. Сред първите достигнали до урните бяха Фария и Назив. До момента не са пропускали български избори, а вотът си дават за по-добро бъдеще. Да, да. Не пропускаш? Не. Аз оттам взимам пари. Как няма да идва? Взимаш пенсия от България? Да. Поред теб какво трябва да се промени в България? Какво? Как да кажа, не знам ке. Да си жива, здрави. А не, добро да има. Да идват, да ходим там. Той нещо искам вече. Какво ще искам? Мисля, че по-ценим изборите. А и никой не ни е агитирал. Няма никаква агитация. Идвайте на изборите. Всеки доброволно си идва. По съвест. Си ценим, да, по съвест. Просто си ги ценим от началото. Минута преди 8 дойде и последният избирател, шофьорът Мирослав. Мът в България с буса, 7 без 10 минах, Турция, сега съм тук. Искам да мина бързо границата. Мама, много опашка има. А след Мирослав дойде и краят на изборния ден. Край на изборния ден. Да, това е положението. Над 52 000, виждам по последни данни, че са гласовете, които ДПС получава от чужбина. Над 50 000 са от Турция. Да, край на изборния ден, начало на рекламния блок. Сега, след това, в 9 обобщаваме всичко ново. Голямото преследване всеки делничен ден от 18 часа. Тук съм безкомпромисна. По-нова. Ужас, играта свърши, днес те блокираха. Крампи, сърдечни проблеми, умора. Знам как да ви върна в играта. Понеделник, магнези, вторник, магнези, Агрофарма.